Време е за много силно и професионално видео. Знаете от кой? От Ванко G, вашият крипто специалист. В YouTube канала Pro Crypto G, а играта е Crypto Clicker, вторият ми мега силен мащабен проект от GameFi сектора. И преди да налея, така се каже, още пари като инвестиция, да ударя финансова инжекция, искам да ви кажа, че можете да вземете токени, монети и награди. Да ви напомня в това видео като цяло допълнение към обичайните битки с чудовища, може да участвате и в кампанията и събитията, които са достъпни за всички играчи в момента, а те са: промоцията на Crypto Clicker Heroes ви позволява да спечелите до 1000 USDT-та тетъра за покана на нови играчи, както аз с това видео каня новите играчи, и знам, че ще дойдат още нови играчи. След малко ще видите и какъв бонус съм взел от играта и колко още спечелих за неща, които вие не знаете, само хората, които следят моя канал и моите видеа по рейцата. За да участвате, просто трябва да поканите приятелите си, както аз каня постоянно хора по целия свят, да им разкажете за играта и да спечелите възможно най-много точки в рамките на партньорската програма. По-подробни правила и условия ще имате естествено в моите социални мрежи и канали и под видеото. Можете да получите до 3 чудовища от събитие с увеличени награди за спечелване събитието, знаете, последното. Това са общо 6 чудовища, обикновени и събитийни чудовища, с които да можете да се биете едновременно и участвате в теглянето на наградите. Присъединяването към събитието е много лесно. Трябва да отидете в раздела Event, приложението, да изберете, нали, последното събитие, второ подред, и да вземете поне един монстър контракт. Можете да получите премиум токени за чудовища от събития на уебсайта официалния. И всички неща ще има отдолу под видеото. А аз сега ще инвестирам една сериозна сума. Ще ви покажа колко лесно ставам. Въпреки че споделям всички мои видео канали като видео креатор, информация за нещата. Така, виждаме, ето тук този портфел. Ето тук искаме да депозираме и копираме адреса. И така, аз съм вече в Binance. Ето и сумата, която ще налея. Искаме да изтеглиме. Crypto Network мрежа. Поставяме адреса. Мрежата, знаете, Binance Smart Chain BEP20 Max и бутона Withdraw. Така, преди да продължа и да ви покажа как направих поредната финансова инжекция, инвестиция в играта, искам дебело да подчертая, че всичко е с образователна цел и не трябва да правите това, което правя аз, ако не сте професионалисти или ако най-малкото въобще не разбирате въобще хич от крипто, което повечето от вас съм сигурен, че това видео, което гледате за първи път, ще ви е пълна лудница. Така че ви препоръчвам да гледате видеята и да се учите. И ако искате да се включите и сте сериозни, просто да се свържете с мен и да ме потърсите. Време е да ви покажа какво се случва. Сумата вече е вътре. И реално трябва да видим колко струва самото чудовище, за да го закупим. Отивам в ивент. И 10 дни. Тук вече съм убил едно чудовище. Тук виждаме второто ми. И тук третото, за да взема контракт.
реално ми трябват, виждаме, 36188 кликъра. Реално 26600 ми трябват. Виждате, горе имам ей колко си. За целта, естествено, трябва да ги слапна Exchange в нашия случай, и от сайта, и от мобилната версия. Така, ето, че идва този Exchange, който е тук. И тук трябва да сложим просто самата сума, да я наместиме и да се случат нещата. Интересно е много. Така. Нека да пробваме. Ето така. 25 27, 6, нека да бъде 28, за да бъде по-сигурно. Така, и виждаме, че $228 ще ни помогнат за закупуването на следващото чудовище. Confirm. Доларите ни намаляха. Отиваме ето тук. Виждаме супер монетите ни и виждаме нашите кликери. Виждаме вече нашите монети готови и би трябвало да имаме за закупуване на чудовище. Ето и тук кликер, така, портфела ни. Отиваме на ивент, така, get contract. Виждаме 3688. Receive. Ето, бум, магията на играта. Така, сега отиваме на промо кода. Виждате, тук екипа ми се разраства. Тези ресив, първите два бонуса съм ги взел. Ето да взема и този бонус. Ресив. Бум. Добре. Връщам се отново на ивент. Аз съм супер топ играч. Бих казал един от първите при създаването на играта. Така че виждате, че започва да става все по-интересно. Тук можем да направим, естествено, да сложим тези неща, които са ни бонус, и да ви покажа какво се случва с това чудовище. Направо го мачкам. Те са ми бонус, и въпреки че не са най-силните бустери, ми помагат да го победя безплатно. Ако искате, винаги може да си закупите бустер. Ето от тук. Сега ще ви покажа workshop. Препоръчвам ви този с огъня и меча. Тук са кучето и това. И, нали, тези новите. Но новите, защото те са по-скъпички, ще ви трябват горе. Виждате, където имам 470 монети. Връщам се отново в ивента, за да бия чудовището. Ако виждате колко бавно става, не ми харесва, отивам да заредя нещо по-силно. И тук правя просто ето така. Бум. Връщам се отново на ивент, за да видите как ще го смажа за деня просто.
идвам тук, където са бустерите, задържам с пръста си и хоп, добавям този зверски бустер. И гледайте за какво става на въпрос. Бум! Направо го убивам за под минута. Мачкам го, хора. Клоус. И виждаме, чакаме отново времето да дойде, за да отново да ги бием. Отново сме в портфела, мобилното приложение и продължавам да ви показвам и да ви уча. Тук искаме да обърнем всичко в кликери, за да закупим и едно обикновено чудовище, силно и мощно. Confirm. Тук виждате самата еволюция, която е създадена и в прогреса на играта. Ето тук искам да закупя този гоблин, но не ми давам. И това е така, сега ще ви обясня защо. Evolution, тук мога да директно да апгрейдна. Виждате, този бутон ми е разрешен на по-силно чудовище и да пропусна ето този гоблин. Нали, има различни еволюции. Едно, две, аз съм стигнал вече, мога да прескоча това чудовище от еволюция 2 и да премина в еволюция 3. Но ето тук искам да ви покажа нещо. Нали, тези са двата слота, които не съм ползвал. Защото трябват още финансови инжекции. Но да ви покажа тук какво се случва. Могат да се повтарят контрактите. Ето тук е този момент за еволюция. Дава ми бутона еволюция и тук ми дава. Тук обаче няма тази еволюция на втория слот. Аз искам да закупя най-мощното чудовище, за да участвам и за самата игра, и за паричните награди. За целта тук ми дава да репит на контракта, естествено, и така нататък. Да видим какво да предприема като стратегия и тактика. Пишете ми в коментари, вие до кое ниво стигнахте, до коя еволюция, кои слотове, с какви чудовища са ви пълни. Видяхте, тук участвах в първия ивент и сега участвам и във втория с тези две най-мощни чудовища. Ще направя доста пари, защото са завишени наградите, така че включвайте се и се регистрирайте. Имате информация отдолу под видеото. Сега се връщам тук отново, за да си направя своята еволюция. Ето какво се случва. Ще закупя тази змия. Токсич. Така. Ето сега. Тук, естествено, за да биете чудовището, аз ви казах. Идвате тук и си закупувате примерно този меч. Така, това са бустерите. Естествено, трябва да имате и финансова възможност и да бъдете силен играч като мен. Затова ви препоръчвам да инвестирате поне минимум $500 до 1000, за да се развивате добре в играта, но всеки сам преценява, естествено, това е само моя препоръка. И тук, ето какво ще ви покажа. Така, така, така и отново ги включвам тези неща,
за да бият тази змиян, този звяр. Виждате, че дори с тези мощни бустери, пак отново тази чудовищна змия, този звяр, ще бъде трудно победен като цяло за дните, а и за самия ден, всеки ден трябва да го биете, да му точите от кръвта. Играта е уникална. По рода си се развива и ще има много нови интересни неща, които ще следите в моя VIP канал, който е с месечен абонамент, и в моите други социални мрежи и YouTube канала ми, естествено. Ще имате и видео в информация под това видео за това как да стартирате като новобранец. Така че всичко съм направил подходящо и лесно за вас. Просто за хората, които искат да започнат сериозно да играят тази игра, може би до 5-6 месеца ще имате сериозни печалби и постъпления. И не само. Ще сте много силен и могъщ играч, като мен. Още малко ще победа тази змия. Ето и аз съм готов. Виждате как изсваля кръвта. Аз бях Ванко Джи. Виждате, екипа ми постоянно се разраства. 10 човека. Вие бяхте с Pro Crypto G. Professional Crypto G каналът ми в YouTube. Надявам се, съм бил полезен. Играта е уникална. Аз съм един от пионерите. Играя и съм я стартирал още преди да е пусната на пазара като цяло, така че съм и голям фен и станах гейминг, така се каже, играч и геймфай и социалфай ще са секторите от криптоиндустрията, които в този булрън ще разтресат света, така че включвайте се, сега е момент преди големите експлозии в целия свят. Защото колкото повече хора навлязат, толкова повече пари ще печелите. Екипът ми ще се разраства с всяко едно видео и с всяка една еволюция и чудовища има. Виждате колко много. А това е сега само началото. Змията тук ще, може би, този орк, този демон, следващите ми. От тази еволюция, тези тук са заключени хидра, трол, вау, вау, вау. Просто тук става въпрос за по 900 000 долара, някакви могъщи чудовища. Благодаря за вниманието, харесвайте, коментирайте и споделяйте под видеото и в социалните мрежи какво мислите за тази игра. Втората ми мега игра след обувките, която ви показвам как печеля. Успех желая на всички нови играчи в екипа ми.